Здравейте отново, включвам се. В момента съм в Нью Йорк сесия сме. 5 минути, само секунда. 5 минути. Това, което ми беше целта като цяло е да спусне надолу. Ето тук влязох, отново излязох на break-even, тук отново на break-even. Така че общо взето имаше възможности и добри трейдове да направя, но не успях. Сега, това, което е да минем на TradingView. Азия сесия, Лондон сесия, Нью Йорк сесия. Нью Йорк сесията в момента манипулира според мен. Идва до тук. Това е Inducement Trap Area. Място, където ще има доста стопове. Ето тук. На това място. Според мен сега в момента консолидира, създава ликвидна зона. Тук ще направим една ликвидна зона. Да, чакайте да го махнем това нещо. Става ликвидна зона. Ето, двойни дъна, двойни върхове, като има, това за мен са, не ги приемам за входове, така че изчаквам да бъде свипнато, да бъде взета ликвидността. След като бъде взета ликвидността, тогава евентуално да търся някакъв вход. Ако има бързо спускане надолу и бързо покачване, ето тогава за мен това е също е добър сигнал за вход. За bullish. За buy. Така. Това, което имаме тук е на 1 час. Съм отбелязал зона. Ето тук, ако отидем на 1 час, ще видите това. Тук е на 1 час, ето demand area, demand зона, тук имаме имбаланс, който да, бих бил по-уверен да вляза след като влезе в този имбаланс или другото му име е Fair Value. В момента помпи, качва нагоре, но според мен това е фейк. И сега ще видим какво ще се случи. Обикновено трябва да обере. Най-вероятно ще дойде до тук, ще създаде и тук ликвидна зона или по-скоро ще обере ето тези върхове. Така ще направим тук е liquidity. И в случая обиране, тогава се включва. Това е добър вариант, защото тук ще има някаква смяна на структурата, ако пробие нагоре. Между другото в 16 часа имаме новина. Да. Така че ще видим какво ще е движението. Така, тук това нещо, според мен тази зона няма да издържи и ще бъде свипната, т.е. тези дъна ще бъдат взети според мен. Това е моментум. Така мисля. И да видим дали съм прав. MetaTrader, какво става? Да. И тук съм си начертал demand зоничката.
Видим дали ще дойдеш тук след 19 минути. Както обикновено става е следното на консолидация, спиране и тогава поема в истинското си движение прави. Ето го и тук. Тук също може да видите. Аз вчера тук успях да направя 40 на франка, тъй като имаше през цялото това време консолидация, след това свипване и тръгване нагоре. Това нещо беше взето, тези дана бяха взети и тогава обърна посоката. Съответно, разбира се, трябва това нещо да се синхронизира с дейли кендалите на 4 часа, на 1 час. Ако байесите са възходящи, то тогава това нещо работи.
4, 3, 2, 1. Бум. Ето. Какво се случва? Добре, обираш. Влязох. Малко хард беше това влизане. Окей. Ами аз съм готов за днес. 40. Излизам от тази сделка. Доста бърз. Този спайк беше силен. Много да видим дали съм прав в цялото нещо. Тъй като аз влязох тук и излязох ето тук, вероятно. Доста добро. Ще се изчака, но... Да. Но е силно. Имайте преди, че аз тръгвам с 500 франка и това примерно можеше нали, изведнъж да се спусне надолу, така че това е малко гемблинг в момента. Но теорията и стратегията би трябвало да бъде това. Сбиране на ликвидността, след това обръщане. Вау! Доста... Добре. Браво. Ами, там... Едно към едно, аз ви казах, че мене принцип ми е... Таргета ми е около... Само да видим, история купила... 42 франка, а мен таргета, стопа ми е около... Нормално бих, нали, около 25. Бях видял, че съм в минус 25-30 франка, ще да го изкарам, така че на минус, в случая 42, окей, ето можете да видите тук какви са ми, ето, и тук 34, 28, 20, 53, тук break-even, 35, 66, 37, break-even, 42. Ами, това е за деня. Аз повече няма да се включвам. Да. Благодаря, че гледахте. Който иска, може да продължи или да проследи трейда. Намирам. Това е кой ден сме. Вторник, 3 юни, 4 часа. Всеки от вас, който поиска, може да прегледа какво се е случило. Дали съм прав. Пишете в коментарите. Окей. Чао, чао.